Здравейте с въпросите, които сте изпратили. Сега ще се спра на въпрос, изпратен от Пламен Димитров, който пита какво е значението на Heineken като основен спонсор за Формула 1. Възможно ли е това сътрудничество да помогне на формулата да увеличава гледаемостта си в, така и популярността си в социалните мрежи. Със сигурност една от идеите за развитие на спорта с спонсори като Heineken е именно повишаването на популярността на Формула 1 в социалните мрежи, защото Heineken правят изключително активни кампании. Именно в тях правят много добри общо взето събития, които инспирират много повече креативност в хората за това да бъдат част от състезанията. В Шампионската лига бяха направили серия от такива различни събития, рекламни кампании, които действително повишиха много, ако щете, участието, връзката между публиката и самия спорт. Така че Heineken в тази посока се разчита, че действително ще увеличи малко популярността на формулата в този аспект. Естествено е, че за Бърни, за хората, които в крайна сметка притежават Формула 1 от CVC Capital Partners, както и за голяма част от участниците във формулата, за отборите, е важно и това, че ще получат едни 250 милиона за следващите няколко години от Heineken. За Heineken пък е важно, че ще получи пък популярност през Формула 1 и хората, които обичат. Не на последно място, договорите, които имаше в миналото от подобен тип, Формула 1 дълги години беше партньор с Фостър, с австралийската бира, осигуряват присъствие на бранда на голяма част от пистите, и то ексклузивно. Тоест аз съм бил така шокиран до някъде да видя, че на огромния Силверстон съвършено никъде не се продаваше абсолютно никаква друга бира, независимо че сме в Великобритания, освен австралийската Фостърс. Тъй че един подобен ексклюзивитет, едно подобно присъствие също има своето значение. Ще бъдат реализирани огромни количества бира, макар че, да, пак казвам, на фона на парите, които ще бъдат дадени, защото тези 250 милиона са само за ФОМ, само за Формула 1. Освен тях ще бъдат инвестирани също много пари в спонсорството на конкретни състезания, като Монца, например, които ще бъдат брандирани с марката, а парите ще помогнат за организацията на надпреварите, за плащането на таксите към бърните, че доста добре се преценява от всеки един такъв глобален бранд, какъвто е Heineken, едно подобно сътрудничество с Формула 1. За Формула 1 като цяло подобен тип сделки са много позитивни, но не само и за тях, мисля, че ще донесе добър резултат и за партньорите. Да видим, естествено, какво точно ще ни предложи компанията. Аз лично аз очаквам още следващата година да има много активности, много пряко участие на публиката в различни събития, свързани с Формула 1, което със сигурност ще бъде позитив за всички. Благодаря за вниманието, ще бъдем отново заедно с следващи ваши въпроси.